Три документа, с които се регистрира пътно-транспортно происшествие. Когато човек попадне в пътно-транспортно происшествие, той е в момент на стрес. От материалните загуби, от това, че трябва да влезе в контакт с другия водач, от оплашените погледи на минувачите. А в същото време трябва да се образява много информация, като например да се обезопаси, да освободи движението, да звъне на застрахователя, да вика пътна помощ, да се обади на 112, да провери дали всички са здрави. Все неща, в които той трябва да се образява. И аз считам, че ние не сме подготвени за такива ситуации и затова създавам това видео с надеждата да ти бъда полезна. Аз съм Анелия от застрахователен брокер Вяра и тук споделям само ценна и полезна информация, свързана с застраховането и риска. Ако ти искаш да си подготвен както за хубавите, така и за лошите ситуации в живота, абонирай се за канала и натисни камбанката, за да достигат тези видеа при теб на време. Не е лесно човек да попадне в пътно-транспортно происшествие. Кои са трите документа, с които се регистрира едно пътно-транспортно происшествие? Започвам с най-разпространения, а именно двустранния констативен протокол. Особено ако си виновен за происшествието, в твой интерес е да попълните двустранния констативен протокол, да се разберете с другия водач. Защото ако КАТ пътна полиция дойде, за да регистрира происшествието, той ще издаде акт за административно нарушение и ще наложи глоба на виновния водач. Най-гледаното видео в нашия канал е как се попълва двустранен констативен протокол. Слагам го тук. Ако желаеш, ако не знаеш как се попълва, препоръчвам ти да го гледаш. Защото много е трудно човек да се учи в такъв момент на стрес. Двустранният констативен протокол се попълва при определени обстоятелства. Те са изписани на гърба на двустранния констативен протокол, така че ако сега не ги запомниш, не се притеснявай, защото винаги само запомни, че трябва да се обърнеш и да погледнеш обстоятелствата. И така, да нямате лесни наранявания. Всички трябва да сте здрави. Автомобилите да могат да продължат на собствен ход, да не е верижна катастрофата, т.е. да са само двама участниците, да нямаш съмнение за употреба на алкохол или опияти от другия водач и да сте постигнали съгласие относно обстоятелствата. Значи, казано честно, освен за телесните наранявания, за всички други съм виждала изключения. Ако происшествието отговаря на тези 5 условия, вие попълвате двустранен констативен протокол и не се налага да се обаждате на телефон 112. Ако обаче происшествието не отговаря на всички тези условия, вдигате телефона и звъните на 112. Оттам може да ви кажат попълнете си протокол. Но те трябва да ви дадат инструкция, за да сте чисти пред закона и пред себе си. Ако имате съмнение за употреба на алкохол, ако имате лесни наранявания, ако другия водач е агресивен, не се съгласява с условията, в този случай звъните на телефон 112 и чакате как пътна полиция. Тогава се издава розовия протокол. Той много наподобава двустранния констативен протокол, просто го издава как пътна полиция и виновният водач получава акт за административно нарушение и глоба. Така че, ако ти си бил виновен за настъпване на происшествието, ти препоръчвам, колкото и да ти е неприятно, да попълниш двустранния констативен протокол и да приемеш вината си. Защото идването на пътна полиция ще ти струва много повече. И третия най-неприятен документ, който ти пожелавам никога да не видиш, е когато има тежки телесни наранявания и не дай си Боже фатален край. Това е един бял протокол. Тогава се стартира процедура по изследване на пътно-транспортно происшествие от експерти, които замерват дължина на спирачен път и така нататък и така нататък. Много по-сериозна е процедурата. Това е белия протокол, който се издава и в последствие, а не веднага при пътно-транспортно происшествие. Това са трите документа, с които може да се регистрира пътно-транспортно происшествие. Има ситуации, в които виновният водач се опитва да избяга от происшествието. В такъв момент снимката на происшествието може много да ти помогне, за да си гарантираш интересите и правата. Така че имай и това. Абонирай се за канала, натисни камбанката, защото в следващите видеа ще ти споделя какво да правиш, ако попаднеш в пътно-транспортно происшествие и какво да правиш, ако виновният водач избяга. Ами, толкова за днес от мен. Благодаря ти за вниманието. Ако имаш нужда от застрахователно съдействие, не се колебай да се свържеш с мен.